И сега следва да слагаме с контролирана зърнометрия. Сега какво е важно тук, като слагате едното върху другото? Единия слой върху другия слой? Сега важно е да положим лепилото на гребен, 4 мм гребен, рядко, пълноплощно залепане. След това стъпваме и веднага почваме да навиваме с винтовете. Тоест да фиксираме едната плоча към другата. И го оставяме да съхне минимум 4 часа. Ето тук по края трябва да напълня с гипсово лепило, за да самите топчета на самата експандирана глина да си остане по местата. Да благодаря на Христачи, нашия приятел, и също така на Виделин от Кналов, който дойде и ни показа как професионално се прави монтаж на сухопод от тяхната система Кналов. Включително съм доволен, няма да ви лъжа. Супер чисто, бързо, лесно, щадящо. Чао! Сега, чао!